Ще повтарям една и съща дума основно днес тук и тя е оставка, но преди всичко друго искам да представя хората, които сме застанали днес тук пред вас. Един по един. Аз се казвам Жустин Томс и като единствена дама ще започна с себе си. Активен гражданин на България, майка на 3 деца, ръководя бизнеси, участвам в различни неправителствени организации и протестирам последните 55 дена. 55 дена, в 55-я ден правим нещо голямо, за първи път всички заедно. Продължавам да представям хората от протеста, които са тук. Част от тях, Теодор Михайлов, предполагам, че също сте го виждали често на площадите последните дни, занимава се с електронна търговия и писане, баща на 2 дъщери, иска да живее в България. Ивайло Захариев, баща, родител, семеен, актьор, предполагам, че знаете най-много за него, разбира се, на свободна практика, протестиращ активно в последните 55 дена. Ясен Атанасов, писател, поет, активист, журналист, активно протестиращ в последните 55 дена. Иван Димитров, поет, активист, няколко пъти арестуван, както знаем, активно протестиращ в последните 55 дена. Лъчезар Косев, баща на 4 деца, които иска да живее в България, музикант. Няма време от всичко останало в последните 55 дена да прави музика, но се надяваме всичко това да свърши скоро и искаме да живеем в България и той също. Активно протестираш последните 55 дена и Асен Генов, основател на фондация 14 януари, блогър, активист за дигитални права и активно протестираш в последните 55 дена. Това сме ние, които имаме смелостта да застанем пред вас днес. Част от 80% от България, които искаме избори веднага, след оставка, разбира се. Тя чисто на координационно равнище би действала, тъй като в този протест са включени много различни групи, абсолютно като равнопоставени. В този смисъл тя е нещо, което е равни между равни. Не знам дали това беше ясно. В смисъл, малко кратък отговор. Аз бих искал да допълня. В момента ние се оказахме в една дълга война и наистина се изисква да събереме, да концентрираме усилията си. Нашата война, разбира се, не е, ние нямаме оръжия, полицейски палки и щитове, каквито оръжия използват също нас. Нашите оръжия са търпението ни, морала ни, желанието ни да покажем, че няма да допуснем повече нещата да продължат така. Протестната мрежа се създава с цел групите, автентичните групи от протеста да могат да обменят информация, идеи, ще бъде създадена необходимата за това инфраструктура, да можем заедно да се координираме за общи действия и това да помогне по-скоро да се изпълне непосредствената цел на протеста, именно оставка. По-нататък протестната мрежа би продължила като един инструмент на гражданското общество в България. Нещо, което ще помогне на гражданите, които не виждат себе си в никоя партия, дори като предпочитания, и които в момента са непартийни, да видят една гражданска структура, организация, която няма да им бъде натрапено никакво лидерство, няма да им бъде натрапена политика на някакви лидери, а организация, където те ще могат наистина да споделят, да стигат до консенсус за най-основните неща, важни за обществото, и която ще продължи да притеснява политическата класа. Искам да направя едно нещо много ясно, понеже вече стана дума, но сякаш трябва да се повтори няколко пъти, за да бъде разбрано. Може би някои от вас са чували за руски учен Павлов, който обучава кучета, като светне лампа и кучето свиква, че получава храна. Ние сме една такава лампа, за която и да е партия. Когато тя престъпи принципите на демокрацията, ние светваме. Едва ли и някой от нас може да очаква подмяна на сегашната политическа система, партии, чисто нови субекти, това не е реалистично. Дори промяна в изборните правила би смекчила проблемите, но не би ги решила изцяло. Затова ние не желаеме да формулираме някаква бъдеща политика. Затова има политици, експерти, хора, които са специалисти в съответните области. Ние сме хората, които чуваме един певец да пее и да пее фалшиво. Едни музиканти да свират в
фалшиво или да свират съвсем други партитури от обещаните. Затова не е необходимо да си специалист. Това просто е елементарно усещане човешко. Затова нека какво ще следва после да избере българския народ чрез избори, ако този, който дойде след това, отново е ГЕРБ. Значи, ако те са си взели плука от това, че бяха свалени от властта, ако по правителния изпит са си го взели и почнат да управляват по по-различен начин, наистина демократично, ние няма да сме срещу тях. Нека спечелят БСП. Боже, не употребявайте тази дума. Не, говоря принципно, вие много добре ме разбирате. В случая ние просто очакваме от политиците да вършат своите ангажименти. Това е. Нали, идеята да няма лидери на протеста беше точно тази. Не, да не се следва някой и да не се налага на хората какво да правят. Идеята беше, вие можете ли да гарантирате хоризонталността, т.е. че ще се допитвате първо до хората и до всички тези групи, които вие само, нали, администрирате. Благодаря ви много. Ивайло ще отговори. И оттам ще да излезе решението от допитване. Ивайло Зашари. Ще дам пример с това, защо именно ние седмината сме тук. Ние бяхме избрани от група хора, чрез гласуване. Ние не сме седмината, които представлява тази мрежа, но ние сме част от тази мрежа, избрани от нея, чрез гласуване. Всяко следващо решение, всяко следваща позиция ще бъде взимана по същия начин. Към господин Захариев и относно това, което каза, не го приемайте като нападка, но казахте, ние бяхме избрани от група хора. Може ли просто така да обясните къде, кога стана това, как беше подбрана тази група хора, колко общо са хората в протестна мрежа за сега и как бихте дали възможност на други протестиращи, които също препознават каузата ви, да се при желание, вярвам, че много хора, които биха могли да помогнат, да се присъединят. Да не се чувстват част от протеста изолиран. Това имам предвид. Да. Аз разбрах за тази група чрез Фейсбук. Също така беше организирана срещата във Фейсбук на конкретно място. Хората бяхме около 30 човека. Това са администраторите на основните мрежи, на основните ивенти или групи и така нататък. В момента мрежата е отворена да приема все повече хора. Както Ясен каза, във Фейсбук има такава група, която със сигурност ще почне да се умножава нейните членове, така че това е начинът в момента. По-нататък сигурно ще се намерят и други начини за комуникация. Това не е затворено общество.